кой е най-добрият приятел на човека, кучето или котката? Почти всяко дете си мечтае от малко да има пухкаво другарче, но доста по-късно осъзнава, че тези животинчета идват и някой трябва да полага грижи за тях. За това на помощ идват ето тези две книжки. Котките са страхотни, но и кучетата са страхотни, но Благодарение на тези истории, децата ще разберат какво е отговорност и колко е важно да полагаме грижи за домашния любимец. Колкото радост носят домашните животни, толкова и отговорност. Книжките обясняват какво включват грижите за животинката и дават примери за добрите и лошите моменти с нея. Котките са страхотни. Но и кучетата са страхотни, но са книжки, които подготвят както родителите, така и децата за това, което ги очаква, когато си имат домашен любимец.